Здравейте хора, аз съм Дими 129 и днес ще снимам клип сам пак. Миналият ми клип беше в един друг свят, защото телефона ми се изключи по мои причини и трябваше да се включи пак, но светът не се беше запаметил и сега ще оцелявам в джунглата. Поне така ми излезе. А сега ще търся там двореца от камък ли? Аз не знам, двореца ли е. И там ще се оцелявам. Ако ми стане тъпо, може и да се преместя в друг сървър. Ще се преместя на друго място. В джунглата с моите приятели не обичаме да строим къщи, а повече ги правим или на земята, или на дърво. Различни. Зависи каква е гората. Ако е пълна, я правим на земята, докато ако е празна, я правим на дървото, за да може да откриваме повече неща. Друго в джунглата, какао бинс и други неща може да се крие в джунглата. Извинете за шума, но стана нещо. О, имам стаки 18 години, супер. Ще имам доста да си имам. Какао бинс. Няма повече. Ще открия... ето. Какао бинс и ще взема и малко дърво, за да мога да си направя какаова ферма. И този клип ще е малко по-дълъг от другия. Другия беше около 2 минути. Там само говорих, докато сега ще се строя. И се надявам повече да ви хареса, разбира се. Извинете за шума, но в момента снимам и гледам телевизия. Така. Добре, аз ще търся. Сега ще търся нещо в джунглата. Дано да открия. Да си изкача на някое дърво. И изкачих се на някое много мъничко дърво. Вау, какво високо дърво. Не мога да се изкача на него. Не малко да падна. Аз ще се засиля. Не! Лошо. И сега отивам към някакви камъни. Нещо трябва да открия, поне да се надявам, защото иначе ще търся вода и така. И виждам нещо много странно. Вау! Нещо много странно. Това дърво, където то е хем спрус дърво, хем има нещо много светло-зелено в него, а всичко трябва да е тъмно. Както лияните. Нещо необичайно. Не, лияните са си така еднакъв цвят. Не се привидял, извинете ме.
И пак ще ви кажа за тези, които не са гледали миналия ми клип. Моля да се абонирате за мен. Иначе аз се казвам Димитър, но иначе ми викат Дими, докато моя канал е Войнат на светлината. На мои приятели каналите са Христо Станчев и Вало FG. Те също снимат клипове на Майнкрафт, повече Вало FG, докато Христо Станчев повече снима клипове за себе си. Но ако проявявате интерес, вижте ги. Не правят лоши клипчета. И сега напреднах. От първото ми видео имам само един абонат. Доста добре напреднах, ама точно когато съм го пуснал, някой го е влязъл и го е видял и се е абонирал. Хареса му е. И сега ще се изкача на тази планина. Но аз не знам защо се изкачих, да ви кажа честно. Това е доста огромно дърво. Вау. Вижте ме как няма да се самоубила, ама ще скоча. От цялата планина скочих и влязох в реката. И така. Вау! Влизам до тук. Прасе не ми се убива, им си доста храна. Не знам. Тук може да е къщата. Калбинс, дърва, различни видове. Смятам, че е добре. Нали като скромна къща за поне двама човека. Да, двама човека, даже мисля, двама човека е много. И сега тук си направи крафтинг тейбъл. Сега ще си направя кирка, но ме е страх, че дървото ми ще се изхаби. Това ще си направя и една кирка, и една брадва. Извинете, но май греших да си направя една кирка и една брадва. Тук не смятам, че ще намеря айрон. И не търся айрон сега. Наскоро може и да потърся. Тук в джунглата е хубаво, че имаш готови направени мини, които само трябва да ги търсиш. И да си имаш стойкива на всичкото отгоре. И да си имаш къща, да оцеляваш иначе в минута. Докато малко, аз ви препоръчвам да си направите най-лесно да си направите, ако сте един човек, да си направите една къща в земята и в нея да си оцелявате и да си искате, колкото да се мъчите, разстроите някакви къщи и после някакъв крипър да дойде и да ви ги взриви. Докато сега докато може да сменим сървъра или не смятам, аз ще им предложа да не го сменяме и тук ще направим една голяма къща. И ако видите Вало FG, най-много ви го препоръчвам, както Христо Станчев. Те правят много хубави видеота и да ви кажа, най-често играя Майнкрафт и снимам с него, по-скоро той снима с мене, е Вало FG. Той не може да играе толкова много Майнкрафт, докато много не му личи. Ако видите как играе, си знае абсолютно всичко. И аз не знам как го прави, ама той е... И аз не знам.
Много по-добре от добре. И както винаги дървото не му остана. Нищо много може да стигне до него. Там да проверя си зомбите, че както винаги. Нормал. Страх ако ме нападнат такива мобове, защото сега в нашия нов Майнкрафт въведоха едно ново яйце на някакво зомби, което като такива ти причинява глад. И това е много гадно, особено бебетата, и не смятам и не искам да дойде тук да ми разбият вратите, да влязат, аз не мога да ги бия, защото те, ако едно, две, зомбите, три, мога, ама ако са 5-6, това е малко трудно за един човек. Аз мога да стоя пред вратата и ще си извадя кирката, защото в момента нямам меч. Защото съм чел, че кирката е второто най-силно нещо. Меча. Удар казвам. А брадвата е трета. Мисля, че лопатата и кола са най-напоследни. Ще само те останаха де. Извинете ме. Другото за сега е 12 минути и скоро ще го спирам. Ако скоро не дойде неща, сутринта. Ето зомбито, първото зомби. Не ми щупи вратата ми. Пусна ми едно кюче арми. Супер! Цял кил чарм. Лора, това е много яко. Цял кил чарм. Вау! И сега, извинете пак за телевизора, но не мисля, че много ще ви пречи, но аз седа пред вратата и някакво зомби ме напада. И ще бъде някой зомби, сигурен съм. Аз представяме там при Мияните да има един спаунер на зомбите и крипъри и направи да тук взривяват всичко и много странно. Си отворил вратите да влязат, но това няма никой след 3, 2, 1, затварям вратите. Имаха шанс да ме бият, но явно не стане. Смятам този клип да е около 17, 18, 19 минути, 20 макс. Ето ги втория мангал. Мангала. Факли. На всичкото отгоре не ми даде и ротън фиш. И явно ще е около 15 минути. Деня скоро ни идва, така че това ще е клипа за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля, абонирайте се и поне го харесайте.